Сега новина от нас. Българският финалист на Евровизия Софи Маринова пя благотворително за набиране на средства за болно от левкемия момче. Концертът беше организиран от връстниците на 14-годишният Асен Димитров в Петрич. Асен е в 8-ми клас и се бори с болестта вече 2 години. Родителите му са безработни и нямат средства за лечението му. Затова са учениците му решили да направят концерт, за да го подкрепят в борбата му с левкемията и да му пожелаят. И да оздравее, да му помогнем с парите, които са събрали от концерта. За да подкрепи Асен в борбата му с коварната болест, българският финалист на Евровизия Софи Маринова се раздаде на сцената. Чрез музиката си мога да му пожелая да бъде здравичък и това, което го правим в момента, наистина така да си отвориме сърцата и с каквото можем да помогнем. Благодаря много на хората, където са решили това благотворителен концерт да го направят. Песента "Любов без граници", с която България ще се представи на Евровизия, вече е хит в Петрич.